Ето как си направихме сами тази дървена къщичка за качалка за ключове. Вече сме в къща и исках нещо, което да ни внася уют. А какво по-добро от масивното дърво? Ами мъжа ми така или иначе се занимава с масивно дърво и си викам защо да купуваме готови бокуци от MDF, като той може да ми направи от масив. Здрава да си издържа с време. И става и не само за ключове, става и за дрехи. Закачалките отдолу са доста масивни и чувството сам да си направиш нещо е неповторимо. Усещането е едно такова специално, топли ти душата, като си оставиш ключа за колата, за къщата. Разбирате ме, предполагам. Украсихме я заедно с нашия малък помощник. Ползвахме водни боички, брокат, водорастворимо лепило. Сложихме прозорци, куче, коте, слънце, като една истинска къща. И докато си я правих, реших, че не искам да съм егоист и да го споделя и с другите, така че създадах "Направи си сам кутия". Ако искате и вие, пишете ми.